въоръжение в планините. Справедливостта не е червено-листено понятие, то е основополагащо за това им да държава или не. И това е писано преди 6000 години. Добре, да оставим много точно. Преди 2000 години възникна християнството, като идеята за справедливост е основна идея. Примерно може да прочетете, ако си цитират автори, Ерих Фром, който пък прави пряката аналогия между християнството в този смисъл и комунистическата, социалистическата идеология. Така че този разговор е доста теоретичен. Ако справедливостта в всички случаи очаква поне 90% от българите в България. Справедливостта всеки иска да я види и я формулира по свой начин спрямо опита си и живота си. Благодаря ви. Оставаме в очакване. Евгений Дайнов, Михаил Мирчев с своя поглед към днешния ден, в който започва дългата церемония по предаването на властта. Знаете, тя ще се върши в неделя, когато президента Плевнелиев и вице-президента Маргарита Попова ще си тръгнат от Дондуков 2 и на тяхно място там ще влязат Румен Радев и Иляна Йотова. При Хрема какво да взема? Капки за нос, ксилометазолин, 0,1% разтвор от полуфарма. Да ги потърся в аптеките на много достъпна цена. Ксилометазолин, 0,1% капки за нос, разтвор. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 6 години. Съдържа ксилометазолинов хидроклорид. Преди употреба прочетете листовката. Вече знам какво ще взема при Хрема. Ксилометазолин 0,1% разтвор. Капки за нос от Полфарма. Търсете полските капки за нос на много достъпна цена в аптеките. Желаете ли да повишите професионалната си квалификация или образование в САЩ? Комисия Фулбрайт обявява конкурс за стипендии в САЩ през учебната 2018-2019 година за университетски преподаватели и изследователи, кандидати за магистърски и докторски програми, докторанти, специалисти от държавния и частния сектор. Край срок за подаване на документи 8 май 2017. За повече информация посетете www.fulbright.bg или се обадете на телефон 02-980-82-12. И днес ли си фиксиран в позивите за уриниране? Ако през деня не спираш да се оглеждаш за тоалетна, а през нощта не си доспиваш, запиши час за пълен преглед на простатата с Лейзърмет. Обади се Лейзърмет! 760-760. Лейзърмет. Експертен подход към проблемите с простатата и уринарните смущения. 02-4-760-760 за София, Варна и Стара Загора. Кадмий, бензен, никел, арсен, манган, толол, стирол, амоняк, фенол, азотен диоксид, серен диоксид, фини прахови частици, въглероден оксид, полиароматни въглеводороди, сероводород, серовъглерод, чезвалентен хром, радиоактивни вещества, лепиди, органични съединения, суспендиран прах. И всичко това само в един дъх. Не можеш да спреш да дишаш, но можеш да спреш горенето на въглища. Виж бъдеще без въглища на greenpeace.bg. Бигбендът на Българското национално радио започва 2017 с впечатляващо събитие. Талантливият млад германски диригент, композитор, аранжор и пианист Кристиан Елзесер застава пред оркестъра със своя авторска програма. Първо студио 19 януари 19:30. Билети в рекламно-информационния център на БНР, в мрежата на Ивентим и Tickets.bg. Тушко вече. Аз една ръка карам. И аз си карам и си държим на пич.
Всичко в Народното събрание изглежда готово за началото на тържественото заседание, на което ще положат клетва новоизбраните президент и вице-президент Румен Радев и Илияна Йотова. Президентът Плевнелиев току-що взе мястото си в пленарната зала. До него е вице-президента Маргарита Попова. В Народното събрание с Негово Светейшество патриарх Неофит, президентите Стоянов и Първанов, главният прокурор Цацаров, омбудсмая Май Манолова. Бе, ти малко бе да тиева, майката да тиева. Бедерас! Гости. Оставаме в очакване на сигнал от парламента за прякото предаване на това. Дойде човек. Ага, се чува.